Добър вечер, скъпи приятели! С вас е Стояна, Академия Щастлив живот. И днес е една много интересна тема според мене, как аз да събера ресурс. Как аз да намеря ресурс, за да сбъдна своите желания. Тази тема ми я подсказахте в различните групи, точно за това я правя. Все още може да се запишете и да последвате нашата телеграм група, защото там има един безплатен в момента маратон от 5 много ценни видеа. Енергия. Как аз да имам енергия? Защото знаете, че за да постигнете вашите цели, освен положително намерение, освен конкретна цел, на вас най-вече ви трябва енергия. Много от вас ми пишат, стояна аз нямам енергия. Стояна аз не знам как да възстановя своя енергиен ресурс. Така че днешния лайф ще ви е много полезен, но ви призовавам да влезете в нашата телеграм група, защото там до 5 март ще бъде активиран този курс, който е 5 видеа, на тема как аз да имам енергия, къде всъщност харча моята енергия и как аз да напълня своя резервуар. Тъй като знаете, че енергията в момента е най-ценният ресурс. Всички войни, които се водят, всички битки, които се водят, те не се водят за пари. Те се водят за енергия, за ресурси. Затова, скъпи приятели, каня ви, това е първият ми подарък към вас. Присъединете се към нашата телеграм група и съответно изучете, разучете този безплатен маратон, който аз с много любов съм направила за вас. Добър вечер на всички! Здравей, Златна! Напишете Добър вечер, Стояна! Напишете откъде се включвате. Днес ще бъде един много важен лайф, защото ние ще разберем как всъщност ние може да се напълниме с ресурси. Добър вечер на всички! Много се радвам, че сте тук. Освен това, искам да ви поканя с пламена Динчева на уникалното преживяване в Бали, в което ние ще възстановяваме нашите енергийни ресурси, ще чистиме нашето минало, ще разбереме къде отдаваме нашата енергия, предишните реинкарнации. Това е уникално обучение, духовна матрица. Ще го направим с вас на Бали. Там имаме посещения на различни уникални манастири, които са техни свещени места от 10 до 18 май. Побързайте да се запишете, защото вече 20 човека, групата се напълни, може да вземем още 5-6 човека. Но аз искам всеки, който има нужда от нас, виждате колко много стойност даваме, който има нужда в момента, това е една от най-важните най инвестиции, инвестицията в себе си. И третото много важно нещо, отново подарък за вас, на 8 марта започвам един благотворителен проект, който давна съм ви обявила. Благотворителен колчин проект, първите стъпки към успеха. Този благотворителен проект ще бъде в няколко безплатни видеа по моята коучинг технология и ще бъде много полезен, и безплатен, разбира се, за възрастни хора, но и за млади хора. Той е много полезен за всеки, който е над 10-12 годишна възраст, за да се научи да мисли правилно, за да се научите да си поставяте цели, за да се научите как да взимате ресурси. Това е благотворителен и с цяло безплатен проект. Даже който иска, накрая ще ви дам сертификат. Сертификата, е естествено, ще бъде срещу заплащане, но самия проект е абсолютно безплатен и го правиме с цел благотворително, за да могат повече хора да се осъзнаят. Защото, скъпи приятели, това да съм осъзнат означава аз да разбирам къде съм тук и сега. Какво правя тук и сега? Какви са моите емоции? Какви са моите чувства? Какви са моите мисли? Къде се намирам аз в пространството? И точка Б, аз къде искам да стигна. Много е важно, особено за млади хора, но не само. Много е важно за всякакви хора, защото хората всъщност нямат цели. Хората всъщност не си разрешават нито цели, нито мечти. Даже хората, на 98% от хората, те не живеят техния живот. Хората живеят живота на другите. Хората, какво би казала майка ми? Дали това ще е удобно за обществото? Моят началник били ли го харесал? Това би ли харесал на моята приятелка? Много малко по 2% от хората всъщност живеят собствения си живот. Поснете ми сърчице или плюсче, ако разбирате колко е важно ние да не живееме живота на другите. Да не живееме цял живот по външни правила. Да не се съобразяваме и да не даваме нашите безценни ресурси, защото енергията, мисълта, вашето, вашата свободна воля, вашата жизнена позиция, това е всичко, което имате. За съжаление, нашия живот има склонност за приключване. Много хора отлагат живота. Много хора отлагат живота. Да, много е лошо, когато живееш живота на хората. Благодаря ти, Демир. Изключително точно описание. Обаче, искам да ви кажа, че над 90% от хората живеят живота на другите. Ако вие непрекъснато следите във Фейсбук сте 8 часа, ако вие следите Инстаграм, коя звезда, къде е била на почивка, коя как изглежда, как се облякла, кой какво си е позволил? Това означава, че вие живеете живота на другите. Искам да разберете, че а, ние всъщност имаме, може да възприемем 5 плюс-минус 7 единици информация. И тази информация, това е фокуса на нашето внимание. И ако вие се фокусирате непрекъснато върху другите, дори това да е живота на вашия съпруг, на вашето дете, на вашата майка, на вашия приятел на вашите близки. Вие всъщност не живеете вашия живот. И аз съм тук, аз съм тук, за да бие една камбана. Аз просто искам да ви събудя и да разберете, че всъщност духовност, че всъщност осъзнатост е вие да разберете сам себе си. Всичките ми коучинг програми, включително и безплатната, който иска, напишете стъпки към успеха и ще ви пуснем линк, за да се включите напълно безплатен проект. Може да поканите всичките си приятели и дори децата си. Аз съм ви обещала такъв безплатен проект, защото за мен е най-важното. Аз съм вече на ниво мисия. Аз искам най-важното и хората да се осъзнаят и да не живеят живота на другите. Защото Знаете ли колко много хора в момента, в който преминават отвъд, в момента, в който те усещат, че са близко до смъртта, те съжаляват. Съжаляват, че са живели живота на другите. Съжаляват, че са живели по чужди правила. Съжаляват, че те всъщност не са сбъднали а, техния потенциал, че всъщност те не са разперили криле. Те не са отишли на пътешествията, които искат. Те не са казали обичам те. те не не са заявили себе си, те не са написали книгата. Те не са живяли живота по техните правила. И за мен е това един от най-важните, най-важните закони аз да открия себе си, аз да разбера себе си, аз да разпере крилата, които Бога ми е дал, защото вие сте деца на Твореца, скъпи приятели. И като деца на Твореца, вие имате силата да творите и да създавате. Но много от вас ние... Осъзнаят. Много от вас живеят като жертва, много от вас живеят като спасители, много от вас са агресивни и живеят като агресори, но много малко живеят за себе си, много малко разбират себе си и точно за това във всяко едно видео аз ви напомням: Ти си господар на собствения си живот. Ти си господар на собствената си реалност, и всъщност Вселената Бога няма друг начин да се разшири, освен чрез теб, чрез опознаването на себе си като Творец и чрез развитието на твоите уникални таланти, скъпи приятели. Ето, Златна казва разтворих крилете си благодарение на теб. Благодаря ви, скъпи приятели. Всеки ден получавам толкова много отзиви. Златина тя е от нашата VIP група. Това е специална менторска програма. Може да се включите едногодишна, в която има над 250 човека, които аз лично ги вдъхновявам. Помагаме им чрез практики те да постигнат техния максимален потенциал. И цената, която плащате, е минимална за трансформацията, която всъщност вие правите. Така че, който иска моята безплатна коучингова програма, която е благотворителен проект за деца, за подрастващи, за възрастни, които искат да развият собствения си потенциал, нека да напише стъпки към успеха и аз ще ви пратя лично линк. Самата група. Самата програма ще започне на 8 март, защото аз много харесвам този празник. Празник на майката, празник на жената, няма значение. Аз ще кача вътре безплатни коучингови видеа, и вие ще получите, ако искате, накрая сертификат. За сертификата ще има някаква дребна сума да се заплати, но ако искате, може да изкарате безплатно. Аз ще вложа вътре изключително много. Ценни знания, защото това е антикризисно мислене. Аз знам колко много хора в момента са в криза, а, здравословна, или се притесняват от войната, или се притесняват финансово. Аз в тази програма, която съм сътворила за вас и почва на 8 март. Вътре ще вложа най-важното, което вие трябва и вашите деца, защото тя всъщност е безплатна и за деца. Това е благотворителен проект от мене към вас. Въпреки ще вложа основите на коучинговата технология, как аз да се науча да живея в баланс и в ресурс, напълно безплатно. Просто подаря към вас, аз не мога да спра да ви правя подаръци, защото аз много ви обичам, аз съм в мисията си а, и искам да благодаря на всеки един от вас, който ме поздрави за поредната награда Бизнес Дама на годината. Просто аз не мога да изразя благодарността си към вас. На мене ми беше блокирало личния месенджер. Пуснах ви видео, пуснах ви... Тук имам над 1500 лайка само на снимката. Наистина съм ви много благодарна, че ни следите и оценявате цялата тая положителна енергия и тази трансформираща информация, която аз давам към вас. А, така, в момента в а, Телеграм групата има безплатен маратон, валиден до 5 май. Включвайте се. Казва се Маратон Енергия. Как аз да имам повече енергия? От 8 март продължава следващата безплатна програма за вас, казва се Стъпки към успеха. Така че поснете, поснете името на програмата, за да ви прата персонален линк. Тъй като за мен е важно в момента, вие лично да изградите вашата антикризисна програма към успеха. Да не мислите в дефицитното мислене. А да се съсредоточите върху вашия потенциал, върху това, което искате и как да го придобиете. Безплатна е програмата. Ако искате сертификат, пак ви казах, той ще е някаква смешна сума, но за сертификат, ако искате, ще трябва да си платите, но няма значение. Добре. Това бяха анотациите за наградата ви благодарих, безплатните проекти ви споделих. А, сега пристъпваме към видеото, което е много важно. Как аз да намеря ресурс в момента. Сега, а, първо искам да ви запозная, че в Харвард е проведено, в университета Харвард е проведено най-дългото изследване, продължило 50 години, за успеха и личния живот на хората. Преди доста време са взели студенти на 20-20 няколко години, които са завършили Харвард. Това се предполага, че са интелигентни хора. И тези хора са им направили една елементарна анкета. Кое е важно за тебе в момента? Какви са твоите цели за 3 години, за 5 години, за 20 години? Споделяйте лайфа, защото ще помогне на много хора не само да имат тази безплатна програма, ами за да се стимулират и да вземат ресурси от околната среда. Защото това е едно добро дело. Като споделите лайфа, той стига до повече хора и може да ги мотивираме, те да започнат да се променят. И а, когато са провели това изследване, това е най-дългото изследване в историята на човечеството. 50 години те са правили мониторинг върху тези студенти, които са завършили Харвард. Когато са завършили Харвард, те са ги попитали въпроси от рода на това. Какви са твоите цели в момента? Какви са твоите цели след 3 години, след 5 години, след 10 години и след 20 години? И какво мислите, че са отговорили студентите? 98% от студентите, завършили Харвард, а това все пак са интелигентни хора, са казали, че към момента нямат. Цели. Те нямат цели. Целта им била да си намеря работа, да се ожена, да се устроя. Т.е. те не са имали дългосрочни цели. 2% от студентите в Харвард са имали дългосрочни цели. Тоест, след 5 години, след 10 години, след 20 години, да направя бизнес, да бъда щастлив, да имам семейство с еди колко си деца, да бъда здрав. Само, пак казвам, само 2% от студентите в Харвард всъщност са имали цел дългосрочна в живота. 98% от тези интелигентни хора, които са завършили Харвард, изобщо не са имали мечти, изобщо не са имали цели, били са като браунови частици. А, каквото дойде, все е добре. Разбирате ли? И в един момент те 50 години са интервюирали тези хора и какво се оказало? че след 50 години, вече на 70-80 годишна възраст, хората, които са имали дългосрочни цели, това са хората, които са проживели най-щастлив и осъзнат живот. Хората, които са знаели дългосрочно аз какво искам от живота след 5, след 10, след 20 години, какво е ценно за мене в семейството, какво семейство искам, какви отношения искам, какъв бизнес искам. Хората, които са имали цели, хората, които са преследвали техните цели, намерили са ресурс, точно тези хора са били най-щастливи. Тоест, двата процента хора, които са имали дългосрочни цели, тези единствено хора са били щастливи. Всичките останали всъщност са живяли един живот, който може да се нарече оцеляване. Разбирате ли, скъпи хора, защо е толкова важен коучинга? Ние в края на месец март. Ще проведеме поредния, поредното обучение по коучинг. Но искам, тук ви давам и безплатен проект, който иска безплатния проект да си напише стъпки към успеха. Ще ви пратя линк да се регистрирате. Обаче в коучинга най-важното всъщност. Коучинга не е за психолози, коучинга не е за психиатри. Всеки може да се обучи на коучинг. Аз имам 3-месечен курс, в който вие може да се научите да си поставяте дълготрайни цели тъй като това изследване на Харвард недвусмислено е показало, то е проведено върху огромен а, брой участници и е показало, че единствено хората, които имат ясна представа какво искат да вземат от този живот, как да го постигнат стратегически, да го планират и които са правили стъпки за да го постигнат, единствено тези хора са имали Uh, собствен бизнес, единствено тези хора са живяли щастливо и хармонично, и единствено тези хора са се наслаждавали на семейно щастие. И сега, ако ви попитам доколко сте щастливи, напишете ми доколко сте щастливи от 1 до 10. Напишете една цифра. Искам вие да ми напишете една цифра. Това е типичен коучингов инструмент, uh, която uh, това е тази. Скалата на измерване. Напишете доколко в момента вие се чувствате щастливи от 1 до 10. Който иска програмата, напишете стъпки към успеха и ще ви включиме към програмата. Ще ви пратиме линк. Силвия 10. Добре, бъдете честни с себе си и ми напишете колко сте щастливи от 1 до 10. Бъдете активни, защото тези вебинари, които ги правя напълно безплатно, вие знаете колко струва един вебинар, и като време, и като енергия. Искам вие да бъдете а, сигурни в себе си и да ми напишете доколко сте щастливи. Значи тези, които ми пишат 10, означава, че вие нямате големи цели за себе си. Ако ти ми напишеш 10, това означава, че ти отново нямаш големи планове за себе си. 7,5, добре, 8. Значи десятка означава, че ти си постигнал 10 от 10 и смяташ, че нямаш място за развитие. Всичко, което ти кажеш, че нямаш вече какво да развиваш, всъщност ти започваш да деградираш и умираш. Много ми е важно да напишете от 1 до 10 колко сте щастливи и да бъдете искрени. Ако напишете десятка, това означава, че вие нямате по-големи цели, вие към момента не можете да ги избъднете. 5-6, да. По принцип, хубави са оценките между 5 и 10. Единица, Мариана. Какво не ви достига за вашето щастие? Напишете ми също като отговор към момента, какво не ви достига за вашето щастие. Ето, вече ви правя коучингово обучение, запознавам ви с това тази скала на измерването. Значи ние може да промениме нещо само и единствено, ако може да го измериме от 1 до 10 стъпки към успеха. Добре, ще ви пуснем линк. Шестица, петица. Значи искам да сте искрени с себе си, това е безплатен вебинар, който ще ви бъде много полезен, но към момента щастието няма нищо общо с развитието. Нищо общо, значи не сте разбрали. Вие тук сте за да се развивате. Ако вие смятате, че сте се развили, очаквайте много скоро деградация. Защото в Вселената няма такова нещо като аз съм постигнал всичко и повече не мога да се развивам винаги има закон за развитието и за мащабирането. И щастието, доколко аз съм удовлетворен от живота, ако вие казвате десятка, значи вие казвате, че няма на къде да се развивате нещастен човек няма да има и желание за развитие. Ами тук я гледам, че ми слагат десятки и не мисля, че могат да се развият и да бъдат по-добре. Винаги можеш да бъдеш по-добре. Ако ти към момента се само ограничаваш, това означава, че мисленето ти е ограничено и трябва да се запишеш на коучинга, за да разбереш, че винаги може повече. Ако имаш една яхта, може да имаш 10 яхти. Ако имаш 1 милион, ти може да имаш 5 милиона и да даряваш на бедните. Тоест ти винаги можеш да се развиваш финансова свобода и добро здраве. Добре, хармонични отношения с партньора. Добре, скъпи приятели, всеки, който не е написал девятка и десятка, моля, напишете ми стъпки към успеха, за да ви пуснеме безплатния линк на моята благотворителна а, програма, която е достъпна за вас и за вашите деца. Абсолютно безплатно. Може да се включите. Започваме на 8, на 8 марта. Липсва ми любов. Добре, всеки има някаква сфера, в която може да се подобри. Съгласни ли сте? Поснете ми сърчите или плюща, ако смятате, че всеки има някаква сфера, в която може да търпи развитие. Колкото и добре, примерно, ви казвате си, ето, взимам 2000 лева, добра заплата, вие може да взимате 3000 лева, по-добра заплата. Казвате си, аз съм в добро здравословно състояние, ти можеш да бъдеш в още по-здравословно състояние. Казвате си, ами аз съм горе-долу в добри отношения, седи кой си човек, ти можеш да бъдеш в блестящи отношения, точно с този човек. Казвате си, ама аз съм се развил а, личностно, купил съм си една книга или една програма. Ти можеш още повече да се развиеш, като си купиш нова книга или нова програма. Разбирате ли? Няма такова нещо, като аз съм постигнал предела си. Ако вие казвате за себе си, аз съм постигнал а, предела на своя живот, това означава деградация. Или, или се развиваш, или деградираш. Това е много важно да го разберете, защото тук виждам а, щастието няма нищо общо с личностното развитие. Напротив, всичко общо има. Единственото а, нещо ти, за да бъдеш щастлив, е ти да се развиваш. Справедливост към мене е съда, получих контузия. Контузията това е чувство за вина. Записвайте се на безплатната програма а, и в момента влезте в нашата... Телеграм група, защото там съм качила 5 безценни видеа за енергията. Как да имам повече енергия. Аз непрекъсто ви правя безценни подаръци. Имаме безплатна книга, имаме безплатен маратон за благодарността и сега надграждаме давам ви още безплатни ресурси. А, сега, Разбрахте ли за това изследване, което е проведено в Харвард и в което се оказва, че само 2% от всички, които са завършили конкретната година Харвард и влизат в това изследване, са имали. Всъщност ясна визия, какво те искат след 10, 20, 30, 50 години и хората, които са имали ясна визия, всъщност те единствено са живели този осъзнат живот и са били щастливи. Това е, това е проучване на Харвард. Това не съм го измислила аз. Това е най-дългото проучване в световната история над 50 години е, е протекло и може да го смятаме за истина и за меродавно. А, така, имам всичките ви книги, благодаря. Значи, най-важното нещо, всъщност, което научихме до тук, е, че важно е аз да имам цели. Тези цели е важно да бъдат краткосрочни, средносрочни и дългосрочни. Ако аз нямам цели, аз живея живота на другите. Ако аз нямам цели, аз съм една браунова частица и всички хора всъщност могат да използват моите ресурси, да ме викнат да им дам пари, време, енергия, контакти, всичко могат да използват, а аз бих им го дал, защото аз нямам лично собствени цели. Поснете ми сърчице или плюща, ако разбирате колко е важно вие да имате ваши лични цели. И тези цели да са дългосрочни. Вие трябва да имате визия за вашия прекрасен живот, която да е прописана която да ви вдъхновява и да бъде лично ваша. Не визията, която сте гледали в Инстаграм, защото казахме, че те ви взимат енергия, когато вие по цял ден не правите действия, за да сбъднете вашите мечти. А когато по цял ден вие гледате или давате ресурси на други хора, които не са важни във вашия живот. Защото когато вие имате цели, които ви вдъхновяват, вие всъщност започвате да давате вашите сили и ресурс в това да сбъднете лично вашите цели да разширите себе си като личност. Да бъдете своята най-добра версия, да израснете до тези цели, да научите език, да научите конкретни навици, да започнете да правите конкретни действия, за да дораснете вие до вашите цели. И е много важно да разберете, че не вие избирате мечтата. Това е много важно. Истината е на обратното. Мечтата избира вас, защото вие вече. Имате потенциал да сбъднете тази мечта. Това искам да го запомните. Това искам да го запомните. Не вие избирате мечтата. Мечтата избира вас, защото вие вече имате потенциал. Просто трябва да развиете конкретни навици, да направите конкретни действия, за да дораснете до размера на вашата мечта. Липсвам и мъжа ми, и сина ми, и само дъщеря ми живеем в две държави. Ще бъдеме при тях. Значи пропишете си идеалната версия на вашия живот. На мен нищо не ме избира, не е вярно това. Херстайлс, значи ти можеш три пъти по-голям салон да си направиш. Ако имаш 100 клиента, може да имаш 300 клиента. Това изобщо не го приемам за вярно. Липса на партньор и финансова свобода. Добре, признайте си честно, какво ми е липсва на мене в момента. Вие не го правите заради мене, вие го правите заради себе си. Каква е сферата в моя живот, в който аз мога да се развия, аз мога да мащабирам. Това е много важно. Защото, скъпи приятели, мене мечтата ме избра. И мене мечтата ме избра. Мене ме избра мечтата аз да пиша книга. Към момента виждате, че за 4 години ние сме фирма номер 1 в България за обучение, личностно и бизнес развитие. В момента виждате факт е, че аз имам вече 10 книги, които са бестселери, предстои ми нова награда, че съм писател на годината. Просто мечтата ви избира вас, обаче доколко вие сте силни, доколко вие може да кажете да на вашите мечти, доколко вие може да намерите ресурса, защото не е лесно, всеки път, когато вие имате мечта и правите действия, поне трима човека от околната ви среда, от вашата система на взаимодействие, няма да бъдат съгласни и ще ви саботират. Аз мога да ви го кажа на мой пример. Винаги поне трима човека от вашата най-близка система на взаимодействие ще започнат да ви саботират, защото вие не сте малкото парченце вече от пъзела. Вие казвате, аз няма да съм това парченце от пъзела и от системата. Аз искам да бъда на другия край на системата, и да бъде голяма, значима част от тази система. Така че, когато тръгнете да се променяте, когато си пропишете грандиозната мечта, когато си пропишете вашия план за действие и съберете ресурси, вие ще имате отпор от, от съответната система. Аз мечта избъдвам мечтици на 80%. Това е чудесно. А вие и 20%, и 10% да го направите. Браво на вас! Това е невероятно! Защото, скъпи приятели, това е единствения шанс вие да се развивате в посоката, която искате. Поснете ми сърчице или плюща, ако разбирате, че единствения шанс вие да се преместите от това място, където сте, е да имате голямата визия, която ви вдъхновява за мястото, което искате да бъдете. Тоест, какво значи осъзнатост? Айде оттам там да тръгнем, защото много хора мислят, че осъзнатост е да пеят мантри, да медитират, да говорят някакви афирмации. Това не е това изобщо не е осъзнатост. Осъзнатост е, аз осъзнавам къде съм в момента. Критично и реалистично. Например, жилището ми е малко, отношенията с партньора не ми харесват, аз искам да се разширя, да пиша книги или да правя някакъв бизнес. Към момента го нямам. В момента съм еди колко си килограма, а искам да бъда еди колко си. Това е осъзнатост. Разбирате ли? Осъзнато се аз да осъзнавам къде съм в момента. Независимо дали на им харесва или не им харесва, аз да осъзная къде съм в момента и да имам точка Б. Аз да осъзная къде искам да отида. И моя път от точка А към точка Б е точно осъзнатото движение и моето израстване. Защото аз ако нямам цел, ако не осъзнавам къде съм, ако не знам какви са моите цели, какви са моите мечти, какво ми взима енергия, как да се напълна с енергия, как да отида по пътя на моята мечта, как да преодолея моите страхове. Разбирате ли, скъпи приятели, а ако аз това не го осъзнавам, Колкото и медитации, мантри, молитви, по цял ден да рисувам мандали, мене това не ме е осъзнат човек. Защото вие може да промените света единствено чрез личния си пример. Ако вие направите вашия ден да бъде рай, вашата ваша къща да бъде рай, вашата душа да бъде рай, тогава единствено вие може да повлияете на другите чрез личния си пример. Колко от вас се опитват да контролират и да променят другите? Поснете ми сърчице или плющ, че ако вие всъщност действате реактивно, вие се опитвате да промените света, да промените хората, вие реагирате на всичко, което се случва в околната среда, първосигнално. Това е много важно да, да, да го разберете. Повечето хора, 95% от хората, всъщност реагират така. И много малък процент, под 5% от хората могат да осъзнаят: Аз не мога да променя света. Но аз мога да правя действия, чрез които аз да постигна тази цел, която съм си поставил. Вие виждате колко е трудно ние да променим себе си. А, напишете ми доколко. Трудно, вие променяте себе си. Ето, слушате лайфове, купувате си книги, записвате се на програми, обаче виждате колко е трудно да промените себе си. Защо мислите, че е лесно вие да промените друг човек? Защо контролирате другите хора? Всеки път, когато кажете, че вие лично имате проблем с другите хора, Имам проблем с мъжа ми, имам проблем с майка ми, имам проблем с децата, с работодателя. Нямате проблем с тях. Вие имате проблем с себе си. Вие не можете да се разберете с себе си. И точно в основи на коучинга, точно в бизнес коучинга, ние с това се занимаваме. Това е една от най-екологичните и хуманитарни. Всъщност, нови дисциплини, защото в коучинга ние се занимаваме само с психично здрави хора. Значи, психолози, психиатри, психоаналитици те се занимават с хора, които имат отклонения в психиката. Но в коучинга ние се занимаваме с хора като вас хора, които са психически здрави, обаче хора, които не са щастливи от живота си. Точно за това я пускам безплатната програма, който иска да се включи да напише стъпки към успеха. Тя е приложима, благотворителна, безплатна, както за деца, както за тинейджери, така и за вас. Много е важно да осъзнавате, че вие не може да превъзпитате другите хора. Вие не може да превъзпитате и да промените света. Света е съвършен. Господ така го е създал. Но вие може да превъзпитате себе си първо да опознаете себе си чрез правилните въпроси. Защото коучинга това е единствената наука, в която ние не даваме на нашия клиент готови, готови отговор. Ти трябва, ти си дължен. Сега това направи напротив коучинга е точно обратното. Аз затова го обожавам, защото той ти дава свобода. В коучинга ние те питаме ти кой си? Как искаш да се проявиш? Кои са твоите силни качества? Днес съм ви подготвила много коучингови въпроси този ефир, този безплатен вебинар, който ви правя, ще бъде много ценен за вас, дори и само този безплатен вебинар да изгледате. Защото това, което се опитвам да ви предам вече 4 години на моя канал, е да не търсите отвън решение на проблемите. Няма вълшебна пръчка, няма вълшебно хапче, но вие вече сте достатъчно цялостен, вие сте творец на вашия живот и във вас са всичките отговори. Трябва постоянство, абсолютно. Разбирате ли, ако някой ви вменява, ти си дължен, ти трябва, това е единствено правилното решение, не му вярвайте. Вие сте човека, който трябва да вземе решение и вие сте човека, който на база на правилните въпроси ще заживее живота на неговите мечти. Защото само вие знаете какви са вашите цели, какви са вашите ресурси, какви са вашите силни качества и единствено вие знаете пътя към вашия успех. Много е важно цялото това осъзнаване. Аз вече виждам а, вашите трансформации, съм много горда и щастлива, че точно вие, вие сте наши последователи. Защото, скъпи приятели, готови формули няма. Всеки един от вас е създател, всеки един от вас е Бога в действие, разбирате ли. И качеството на вашия живот зависи от качеството на въпросите, които си задавате сами. Много интересно, например, вече ви казах за рамката на проблема, че повечето хора са свикнали да мислят какъв голям проблем има, колко е нерешим проблема, кой как ги гледал, как аз повече ще привлека този проблем, колко другите неподходящо се държат, а много малко от нас всъщност се замислят върху рамката на решението, което ние учиме в коучинга. Разбирате ли, хората не са щастливи и са в депресия, защото депрес означава аз сам потискам себе си. Вие сте в депресия, когато нямате желания, когато нямате цели, когато се занимавате с живота на другите, когато живеете живота на вашата майка или баща, защото вече казахме, че вие гледате на света през очите на майка си. Вие сте научили какво е успеха, парите, любовта, кой сте вие като човек от вашата майка и баща. Разбирате ли? Сега тук изключвам клиничната депресия, която се лекува единствено, тя не се лекува, ми се потиска с медикаменти. Тук ви говоря за всякакви усещания на апатия, аз нямам желание, аз не знам какво искам, всички са по-важни от мен, вие не слушате вашата душа. Стъпки към успеха. Който иска безплатната програма да напише стъпки към успеха. Започваме на 8 март. Така, значи, първото нещо е: Вие да разберете, че на вас ви трябва цел. И тази цел трябва да бъде лично ваша. Тази цел трябва вас да ви вдъхновява. Ето, аз като почнах да пиша книгите, и на мене ми дава енергия. Аз просто гория, аз нямам а, търпение, аз ставам в пет и половина, когато аз пиша книга. Защото аз просто се възпламенявам от тази идея. Това е нещо, което ми дава енергия. Ако вие в момента сте в апатия, ако вие в момента нямате желание за живот, най-вероятно вие сте потиснали в себе си а, това да имате желание, това да имате грандиозни, смели цели и мечти, което ви дава всъщност енергия вие да живеете. Имам желание и знам какво искам. Браво! Колко от вас имат желание и знаят какво искат? Напишете ми а, сърчице или плюща ако имате желание и знаете какво искате в живота. Защото това е много важно. Това е. Стъпката към прогреса. Целият прогрес, който гледате, ето електричеството, лампата, телефона, видеовръзката, това всъщност е било на ниво мечта. Някой някога е мечтаял. 95-та година, като бяха написали, че скоро ще има телефони и ще могат да се гледаме очи в очи, аз казвах, глеква каква глупост. Тие хора, какви глупости пишат, а към момента ви вода безплатни вебинари. Тоест, нещата, които едно време са ни се виждали иллюзия, те са били само мечта. Цел на някой човек и той е направил тази смела мечта. И е направил действителност, и всъщност по този начин се подобрява нашия живот. Ако нямаме цели или мечти, ние още да сме в пещерите и тук не знам. <съща> Ако нямат хората а, луди мечти, странни цели, всъщност а, няма как човечеството да има прогрес. Това е много важно. Значи, първо е вие да разберете, Моите сили или ресурси, дали аз ги давам за постигането на моите цели, или аз всъщност ги отдавам за това да сбъдвам целите и мечтите на другите. Знам какво искам, но не знам как да го постигна. <laughs> Опитах се да се скрия! Каня ви на моята безплатна програма Стъпки към успеха, в която ще прописваме вашата стратегическа цел и ще я постигаме. Който иска да се включи, да напише. Да напише а, стъпки към успеха и аз ще ви пусна линк. Аз вече съм в идеално здраве, това е желанието ми, добре, но за да бъдете вие в идеално здраве, казахме вие трябва да сте искрен със себе си и да кажете точка А. В момента аз не съм в идеално здраве. В момента аз не съм в идеални отношения. В момента аз не съм в идеалното финансово положение. Нали изисква се критично, реалистично мислене и се иска огромна доза за смелост, ти да си признаеш, че към момента не си идеалната твоя версия. Значи, първото нещо е да си признаеш каква е точка А. Аз, е, на мене ми липсва. Аз тук оценявам себе си не в десятка, а в петица или шестица. Разбирате ли? След което ние трябва да имаме цел. Ти като си казал, аз нямам хармонична любов. Какво означава лично за тебе хармонична любов? Какво означава лично за тебе примерно успешна кариера? Какво означава лично за тебе прекрасно здраве? Какво означава лично за тебе успех в бизнеса? Пак ви казвам, трета поредна година съм бизнес дама на годината. Но успеха за всяка една от дамите в бизнеса е различна. За мен е означава, аз да съм продала 60 хиляди броя от книгите. Всичките курсове да съм изпълнявам по 100, 110-20 човека и в консталациите, и в НЛП, това за мен е успех. За вас може да е различно, за вас може да означава да продам хиляда броя от гривната. Но вие, ако не знаете какво точно е успеха, какво точно е здравето, какво точно е успех в любовта, вие няма как да постигнете нещо, което тази цел не е написана кратко, ясно, разбираемо и постижимо. Разбирате ли? Аз съм на 20, но две години съм на 2. Нищо не разбрах. Поснете ми сърчице или плюще, а, ако разбирате коучинговата система. Аз оценявам къде съм в момента и аз оценявам къде искам да бъда. На всичко това му слагам цифри. В коучинга всичко ние измерваме, защото когато ти не можеш да измериш, да обясниш нещо, ти не можеш да го постигнеш. Винаги имам цели и мечти, винаги не ми стига времето. Това е ограничаващо вярване. Идвайте в коучинга, там го отработваме. А, толкова съм научила от теб и от твоите книги, всичко постигам с лекота. Благодаря ти, Мария, че е да Искам да ме разберете правилно. Ако вие не можете да определите да бъдете честни със себе си и да кажете в момента, в а, точно тая жизнена сфера, аз съм от 1 до 10, 5... А аз имам потенциал. Значи това, което сложите за десятка, това е вашата зона на растеж. Например, а, например, да съм 70 кг, да съм кръвното ми да е 60 на 120 или да отидя до еди коя си държава или да напиша книга или бизнеса, точно какво означава за мен. Вие ако не може да го кажете точно ясно и категорично къде съм и къде отивам, вие просто не може да се придвижите до там на мозъка му трябва път. Който ми е гледал видеята, вече много знае, че давам една алегория, една много смешна история. Например, вие се качвате в някакво такси и седите там. И човека ви пита, къде искате да отидем? И вие не му казвате, казвате му карай. Ако вие нямате ясна и точна цел, вие не може да я постигнете. И човека, например, има няколко варианта. Първият вариант е да не тръгне изобщо. Вторият вариант е да се обади на полицията и да ви приберат, защото се държите като неадекватен. Трети вариант е да обиколи цялата София и да ви вземе една турба с пари. Когато вие не знаете къде искате да отидете, всички ви въртат на скара, на шиш и ви взимат всичките ресурси. Ресурсите какви са? Време, пари, енергия, контакти, информация. Аз не съм в пълната си моя версия, аз се поставих в това положение. Хубаво е, че се осъзнах и си я постигнах. Браво, Илианче! Разбирате ли това, което се опитвам да ви предам? Че вие, ако не може критично и реалистично да разберете къде съм аз, и критично и реалистично да си поставите цел, която е лично ваша, достижима, по която вие трябва да си направите стъпки, за да я постигнете, вие никога няма да живеете живота, който искате, защото вие не може да го видите, не може да го почувствате, не може да разкажете какво е и ще живеете живота на другите. И на 95 години ще се събудите една сутрин и ще кажете: Много съжалявам, че изживях живота си на празно. А смисъла на моя канал е вие да помислите кой съм аз. Кои са лично моите цели? Какво е моето ценно качество? По какъв начин аз мога да разраста, да мащабирам себе си? Разбирате ли? Поснете ми сърчице или плюще, за да разберем и да продължим нататъка. Този безплатен вебинар е изключително ценен. Препратете го, за да стигне до повече хора. Така че първа точка е да дадеме, да дадеме на мозъка ясна представа къде той трябва да се движи, да намира ресурси, защото ако вие не сте го формулирали, мозъка не знае къде вас да ви закара. Мозъка започва да живее по минали програми. Какво е казала майка ви, баща ви, приятелите ви? Ако вие не сте ясен, точен и категоричен къде искате да отидете, вашия мозък е и винаги ще ви върти в тези повтарящи се сценарии. Първа точка е целеполагане. Какво искам аз и трябва да бъде разписано по начин, който вас ви вдъхновява. Защото втора точка на промяната за ресурс е всъщност състоянието. Ако вие можете да дадете на вашия мозък описание, което него да го възбужда, него да го радва, тогава той пуска в кората на вашия мозък невротрансмитера допамин. Тогава се формират ендорфини, окситоцини, и вие всъщност получавате тези вътрешни наркотици. Това е все едно ресурс от бъдещето. И всеки път, когато вие визуализирате вашата цел, във вашето тяло плуват тези вътрешни хормони на щастието които вас ви карат не да живеете в страха, да живеете в еуфория, че аз правя крачки и скоро аз ще имам това нещо, което толкова много ми харесва. Затова ние трябва да имаме ясно прописана цел. Трябва да можем да си представим какво ще бъде, когато това нещо се случи. Какво ще чуя, защото много от вас са аудиали. Какво ще видя, защото много от вас е най-вече развит зрителния контакт. Какво ще почувства маски неестетично в тялото? Тук трябва да чувствате радост, благодарност, т.е. вие трябва да вземете ресурс от бъдещето, като визуализирате и знаете каква е вашата цел. Единствено тогава мозъкът ще ви отпусне тези вътрешни наркотици. Единствено тогава вие ще се събуждате а, всяка сутрин с еуфория. Ето, аз го правя, аз знам защо го правя, защото вие имате тези вътрешни хормони които се пускат във вашата мозъчна кора. Ако правилно сте си прописали, точно за това е безценен коучинга. В България много малко хора разбират какво е коучинг. Коучинг това не е психиатрия, коучинг това не е психология, нито е психоанализа. Коучинг това е как аз има различни направления в коучинга. Само коучинг, коучинг на отношенията. Коучинг означава треньорство. Коучинга се е развил на база на положителната психология, на спортната психология и на тайм менеджмента. Тоест, как аз да контролирам моето вътрешно състояние за постигане на цели и на успехи. И затова коучинга е толкова важен и се развива в момента. Включете се в нашата безплатна коучингова програма, който иска от 20. Имаме коучингова програма с сертификат и вие може да работите. Така. Сега и последното нещо за да стимулираме мозъка, вече казахме, че ние трябва да може да контролираме процеса. Благодаря за съветите, благодаря. Сега, основни етапи на съзряването. По принцип първият етап на съзряването това е самата адаптация. Вие когато сте били деца, вие сте учили на база на имитация. И децата вярват на това, което са чули от майка си и баща си за това, кои, кои са те, какво е възможно, какво не е възможно. И за съжаление много от вас са застинали в тази фаза и все още смятат, че мечтите не са полезни, че няма смисъл да се мечтае, че не е възможно да постига целите си. Поснете ми сърчице или плюще тези хора, които все още задоволяват само техните първични нужди и са застинали в този етап на адаптация. Това е до 10 годишна възраст. Смятате, че няма нужда да се развивате Искате от света в състояние на жертва сте. Това са всичките хора, които са застинали в този елемент на адаптация. Следващият елемент, това е от 11 до 14 години, това е твореца в нас. Тук са хората, които са любопитни да творят, например. Защото вашия живот също, също е творчество. Когато вие забраните на себе си да творите, да изразявате себе си, вие всъщност ограбвате себе си. А всяка една ваша мечта, всяка една ваша цел, това е творчество. Вашия живот всъщност трябва да бъде вашата най-велика творба. След което имаме един период, в който ние се опитваме да се бунтуваме на света. Вече всички знаят този период, в който ние смятаме, че а, може да превъзпитаме всички. Чували ли сте, че а, на, на младежите живота има до коленете? Нали? Така, морето е до колене. Ако вие още се бунтувате срещу правителството, срещу хората, вие сте в този повертетен период. А най-важното всъщност и смисъла на моя канал е вие да израснете до възрастната позиция. Виждам света, че не е идеален. Обаче аз имам грандиозна цел и вместо да променям света, аз променям себе си и постигам целта. Напишете ми в кой от четирите етапа във вашия живот се намирате, защото а, искам да ви кажа, че умението да отстоявате себе си, да бъдете творци, да рискувате, да създавате атмосфера на доброта, на позитивизъм и на изграждане. Всъщност това са хората, които ще променят света. Това са хората във възрастна позиция. И искам да се съсредоточите и да израснете, да се опитате да бъдете точно този човек, който към момента израства. Напротив, искам да се развивам точно така, Нела. Ти си във възрастна позиция. Защото възрастните хора винаги разбират, че Вселената се променя непрекъснато. А, добър вечер. Щото ми писахте за nlp може все още да се включите, въпреки че групата е пълна. Но ви съветвам да се запишете на безплатни и после на маратон, който е за коучинг. Защото там точно работиме за това наше израстване. А, не е за вас екологично вие да се борите и да променяте другите. Не е за вас екологично вие все още да се опитвате да се... Адаптирате. Смисълът тук е вие да израснете емоционално и интелектуално и всъщност да си поставяте цели по екологичен начин да ги постигате. Стояна, винаги е радост да те слушам и вдъхновение, благославям те. Заседнала съм от години. Значи, теменушка, запиши се на основи на коучинга. Много е важно. Uh, по принцип, три са стадиите на съзряване. Първата, първата, първия стадия е на зависимост, на жертвата. Защото малкото дете непрекъснато има нужда от ресурс. То казва, аз не мога да се справя, но всички са по-големи от мене, на мене ми трябва ресурс. 95% от хората са застанали точно в този стадий. Следващия стадий на развитие, това е обратното. От мене всичко зависи и аз съм много велик. Това е точно пубертета. Аз дълго бях застинала точно в него. И всъщност третия начин е аз правилно взаимодействам. Нито всичко зависи от мене, но моя живот зависи от мен. Аз правилно взаимодействам и аз ви стимулирам чрез тези маратони да се развиете до третото равнище. Аз започнах да израсвам с теб. Благодаря. Как да се запиша на безплатния курс? Напишете стъпки към успеха и ще ви пуснем персонален линк, защото той започва на 8 марта. Така. Значи, сега ще ви задам няколко въпроса, за да разбереме дали вие сте автор на вашия живот. Да, безплатния коучинг се включете. Първи въпрос. Вашия живот радва ли ви? Отговорете ми в коментар вашия живот дали ви прави щастливи и дали ви радва към момента. Отговорете ми в коментар. Стъпки към успеха е безплатната програма. Доколко към момента вие се радвате на вашия живот? Отговорете на първия въпрос, за да разберете си, силата на коучинга. Стъпки към успеха, добре, ще ви пуснем. Петрушка казва, да, да, моя живот ме е радва. Не ме е радва. Значи важно е да, се, да сте искрени тук. Добре. Стъпки към успеха, добре, ще ви пуснем линк. Следващо нещо. Пълни ли сте с нови идеи и проекти? Напишете ми дали вие имате нови идеи или проекти, защото вие ако нямате нови идеи или проекти, това означава, че вие към момента нямате цели, които а, ви дърпат напред. А вече ви казах, че вие не можете да седите на едно място. Или се развивате, или деградирате. Няма друг вариант. Вашата зона на растеж всъщност е излизането от зоната на комфорт. Ако вие седите в зоната на комфорт, това означава, че вие бавно умирате. Не ме радва. Добре, имам много идеи. Много е важно да си отговорите. Имате ли много идеи, проекти, които ви радват или нямате? Средно. Какво значи средно? Да или не? Добре, постоянно имам идеи. Добре, следващ въпрос. Забавлявате ли се? Колко от вас се радвате на живота и колко от вас също се забавлявате? Това е много важно. Колко от вас всеки ден се радват на живота, празнуват живота? Имам нови идеи. Добре, на 50%. Доколко вие се забавлявате? Защото вашия живот, ако не ви носи радост, това означава, че вие нямате всъщност неща, които ви дават енергия. Имам нови идеи, няколко. Искам да започна коучинга от април. Супер! А, аз ви съветвам естествено на платената версия, защото там имаме там имаме лични преработки, 10 практики по 2 часа. Имате 20 часа лична работа с вас. Там имате 3 селекции. Естествено, че платения проект е много по-стойностен от безплатния. Но безплатния го правя, за да ви го подаря да, да се осъзнаете поне къде съм. Не се забавлявам. Доколко се забавлявате, вижте колко хора не се забавляват. На 50% това означава, на 50% не се забавлявам. А, да. Добре, отговорете си за себе си, може и да не го пишете. Аз ви давам коучингови въпроси, защото казах, че коучинга не е отвън да ви дадат някаква а, мантра, която да ви реши живота, защото това не е правилно. Вие за вас, всеки от вас има различен начин да се забавлява, различен начин да си постави цели, различни приоритети и различни ресурси. И ми не се забавлявам, това не е правилно. Много се забавляваме. Добре, следващ въпрос. Имате ли жизнени сили? Напишете доколко вие имате жизнени сили. Защото ако вие нямате жизнени сили, това означава, че вие сбъдвате проектите на другите. Ако вие не се чувствате в ресурс, ако вие нямате време за себе си, пари за себе си, ако вие нямате ресурс за себе си, означава, че вие го давате на някой друг. Така че отговорете, доколко вие имате жизнени сили. Ако нямате жизнени сили, влезте в Телеграм, там върви безплатен маратон. Ако искате да се включите, пишете Телеграм. Ето не се забавлявам. Добре, следващ въпрос. Пълни ли сте с енергия? Ако вие имате а, мечти, които ви вдъхновяват, вие ще сте пълни с енергия. Доколко вие сте пълни с енергия? Напишете ми доколко вие сте пълни с енергия. Нямам жизнени сили. Значи влизайте в Телеграм, там имам безплатен маратон за енергията. До 5 марта ще е валиден, така че трябва да влезете сега и да ги изгледате. А, добре, пълна съм с енергия. Браво, да, благодарение на те, радвам се. Да, знам колко са ви полезни тия видеа, затова ги правя на безплатни вебинари. Следващ въпрос. Давате ли свобода на другите? Нямам жизнени сили. Който няма жизнени сили, да си купи книгата Енергията. Въобще всичките книги си ги замете, защото знаете, че е силата на рода, тя терапевтира а, нашите травми. Знаете, че изборът любов Терапевтира нашите отношения, бъди центъра на своята вселена, правилата на царицата, парите, енергията, всичките книгите са безценни. Живот без страхове, това е тотален беселър, който промени живота. Вземете си книгата, която ще промени вашия живот. Повечето от книгите са с безплатни обучения. Добре, задайте си въпроса следващия. Давате ли свобода на другите? Доколко вие давате свобода на другите? Това е също един много важен коучингов въпрос. Както виждате, аз тук не ви давам предписания. Аз ви питам неща, които ви дават на вас прояснение, какво на мене ми е ценно и важно, и при вас ще дойдат осъзнавания, аз какво трябва да направя. Това е безценното на коучинга. За разлика от всичките други психо. Там, Технологии. В коучинга задаваме въпроси и в коучинга никога ние не наставляваме клиента. А, едно и също нещо, един път ме радва, друг път не. Трябва да разбереш защо. Не винаги давам свобода. Значи, вие ако не давате свобода, вие контролирате и това взима вашата енергия и свобода. Абсолютно да, но понякога контролирам. Много замислете се на това въпрос. Защото, скъпи приятели има един такъв вид на Иванчо, му задали въпрос трябвало да напише съчинение, аз и моето куче и Иванчо нищо не е написал защото казал, аз нямам куче точка и по същия начин са хората когато ги питам, напиши ми съчинение а, живота на моите мечти и аз и моите мечти и повечето хора ми казват, аз нямам мечти ими ти ако нямаш мечти и цели няма да имаш енергия. Енергия, няма да се развиваш, няма да бъдеш щастлив. Ти ако нямаш мечти и цели, разбирате ли? Защото повечето хора оцеляват и не могат да разберат, че трябва да имат цел, че трябва да имат план, че трябва да имат действия и да се наслаждават на резултат. Поснете ми сърчице или че ако разбирате, че когато. Вашите цели станат ваши приоритети. Когато вие ги приоритизирате себе си, целите си, стратегически ги разпишете и се запитате, по какъв начин аз мога да намеря ресурса, време, аз мога да делегирам нещо, по какъв начин мога да намеря пари, по какъв начин мога да намеря информация или хора, по какъв начин мога да стигна аз от точка А до точка Б, вие ще намерите в себе си отговора и вие едва тогава ще живеете живота на вашите мечти. Защото ако вашите приоритети не са вашите цели, вие живеете живота на другите. Това е много ценно. Искате ли да разбереме в дълбочина къде отива вашата енергия? Първо, енергията отива в фанатизъм и закостенялост. Колко от вас а, се хващат, че имат фанатични идеи за костенялост или втора точка правят си комири и се фокусират върху живота на Друид? Колко от вас имат фанатични идеи? Така не трябва, така трябва, това може, това не може. Колкото са ви по-резки границите, Колкото повече вие сте фанатик на някаква тема или сте закостенял и закрепостен, колкото повече се фокусирате на другите или правите комири от парите, от хората, вие всъщност толкова по-малко енергия имате, защото Вселената, системата, тъй като аз съм ментор в системно развитие на личността и бизнеса, всеки път ще ви показва, че може и така, може и така. Всеки път, като кажеш да аз нещо, не приемам по закона на системата, вие го изключвате и точно това нещо ще ви се случи. Поснете ми сърчице или плюща, ако разбирате, че вашата енергия отива в фанатизъм, в закостенялост, в комири и в фокус на другите. Точно така, че рамка на решението. Понякога опитвам благодарение на тебе, ще ти се получи. Третия фактор, където изтича вашата енергия, това е осъждането. Това, което осъждате. Тая жена, как може толкова награди да получи, как може, тук се е снимала, е тук една жена ми писа, ти непрекъснато си на някакви почивки, то не си на Малдивите, то не си на Кения, снимаш се от някакви басейни, се си с някакви награди, се си на някакви партита, т.е. когато вие осъждате нещо, вие го отдалечавате това нещо от себе си. Много по-хубаво е вместо да гледате живота на другите, да се запитате аз всъщност какво искам, защото това върху което се фокусирате е вашата зона на растеж. Ако ти искаш да отидеш в Кения на сафари, повярвай ми, можеш. Можеш да си отделяш всеки месец по 300 лева и след една година да а, кажеш на коя дата, с коя компания, просто да отидеш и да го преживееш. Или ако ти искаш да откриеш бизнес, ти трябва да имаш цел, трябва да знаеш какво искаш и какво не искаш, да го планираш, ще отидеш и ще направиш. Аз така се зарадвах, да, а, но на лични съобщения имах и не толкова радостни коментари. А, сега, тук пак съм дама на годината, вече видяхте с татуетката бизнес дама на годината. Не трябва да осъждате, трябва да се радвате за успехите на другите. След като виждате нещо във вашето поле, това означава, че вие имате потенциала да го постигнете. Това искам да го разберете. Няма значение кой осъжда или не осъжда. Ние говориме по принцип. За да направиш растеж, ти трябва да видиш и да не осъждаш това, което Вселената ти показва като знаци. Да, да се запише при Стояна и ще обикаля света. Абсолютно. Не, не, по принцип, примерно, вие сте жена, която няма мъж. И когато виждате влюбени двойки, много е важно вие да се зарадвате, защото това е знак от системата, че скоро ще ви се случи. А повечето хора, когато видят, примерно, те нямат любов, обаче видят влюбени двойки, те започват да се дразнят, което дават сигнал на системата, че те не го желаят всъщност това нещо. И тяхното подсъзнание всъщност ги пази, като маха всички предстоящи партньори, те за да не страдат. Разбирате ли, това, което вие осъждате, вашето подсъзнание го маха от вашето пространство, за да не страдате. Разбирате ли, когато вие виждате успели хора, щастливи хора, влюбени хора, когато вие виждате награди, когато вие виждате постижения, това означава, че това е вашата зона на растеж и вие може да го постигнете същото. Не давам пример с наградите или скени, аз ви казвам ето за влюбени мъже или за деца. Ако виждате двойки с деца, а вие към момента нямате дете, това е явен знак на Вселената, че вие скоро ще го имате. Поснете ми сърчице или плюще, защото това е много важно. Има много хора, които си прописват цели, обаче когато видят потвърждение на тези цели в техния кръг, примерно вашата приятелка забременява, а вие не сте бременна, ако вие не се зарадвате, напротив изпитате озлобление за това нещо, или вие ако искате да се ожените, а вашата приятелка се ожени, вие трябва да празнувате и да се радвате, защото това е един от признаците, че това нещо идва във вашето поле. Разбирате ли, това е много важно, защото вие, когато започнете да празнувате успехите на другите, вие го каните този успех във вас. Вие винаги ще имате, когато се възхищавате на някой, взимате 10% от неговия успех. Но когато критикувате някой, вие си навличате негативна карма. Аз ще ви направя за кармата, защото много хора не го разбират. Че всъщност единственото обяснение за богатството, причината за богатството, всъщност е щедростта. Ето, вижте, аз колко щедро давам моите знания, колко щедро деля не само безплатни ресурси, вебинари и така нататък. Когато ти делиш от щедрост, селената ти се изпраща. Искам да, го, да, го, да си го запишете това, че всъщност щедростта е причина за богатството. Там където вие изпитвате негатив, а не позитив и давате, вие всъщност изпитвате липса. Аз често имах проблем, когато се усмихвам, хората не харесват да съм усмихната. Нищо, усмихвай се и си промени обкръжението. Така, значи това, което разбрахме е до е, че повечето хора оцеляват. Повечето хора нямат цел, повечето хора не се грижат за тяхното ресурсно състояние. Повечето хора не планират действия, за да постигнат целите си, повечето хора се съсредоточават как да направят живота на другите ад, например, как да гледат живота на другите, а хората не мислят как да се разширят, да целеполагат и да правят стратегическо планиране, за да постигнат това, което искат. Казахме, че нашата енергия отива в фанатизъм, в кумири и фокус върху други. В съпротива, която взима енергия. Всеки път, когато вие се борите с нещо, това ви взима енергия. Третото нещо, това е осъждането. Когато вие осъждате нещо, вие си го забранявате на себе си. Четвъртото нещо, което ви взима енергията, това е паралелния живот което означава да демонстрирате нещо, а всъщност да е нещо друго. Например, вие нямате възможности, обаче демонстрирате някакви възможности. Или вие нямате нещо, обаче демонстрирате, снимате се и там твърдите, че имате нещо. Тоест при вас няма конкурентност, мисли с думи, с действия в една посока. Вие демонстрирате нещо, но знаете, че е нещо друго, което е вътрешен конфликт и това нещо ви взима изключително много енергия. Следващото нещо, което ви взима енергията, това е телевизията, шопинга, хазарта, фейсбук по цял ден. Запомнете, че вие давате енергия, фокус на внимание, енергия там, където вие фокусирате вашето внимание. Много точно казано, важното е да се взимат решения да имат действия. Точно така. Целият ми канал е точно върху тази тема, защото хората си мислят, че с мантри, молитви и медитации ще променят нещо, а то не става. Шестото нещо, което ви взима енергия, това е когато вие се асоциирате с вашата възраст, с вашия стаж, с вашите награди, с вашия ранг. Искам да разберете, че вие сте много повече от това, което вие декорирате. Вие не сте вашите години, вие не сте вашия ранг, вие не сте вашия стаж, вие сте много повече. Вие сте поток от светлина и може във всеки един момент да бъдете каквото си искате, просто защото вие сте душа. Седмото нещо, което ви взима енергия, това е вашите негативни чувства. Когато вие живеете в миналото, изпитвате мъка, съжаления, там предъвквате някакви стари сценарии или когато вие изпитвате страхове, живеете в бъдещето. Когато не сте тук и сега, вие всъщност нямате ресурс да сбъдвате вашите мечти и това нещо взима вашата божествена енергия. Замислете се къде всъщност живея. Дали идеализирам миналото и върта мозъчната дъвка, какво е било и как трябва да бъде, или проектирам бъдещето, колко ме е страх да не ме изостават и да не бъда без пари, всичко това ви взима необратимо вашата енергия. Следващото нещо, това са необработените чувства. На вина, на страх, на стрес, на срам. И тези чувства най-вероятно не са ваши. Тези чувства най-вероятно са от родителите. Април месец ще пусна следващ поток поради големия интерес. В моите констелации в момента сме над 110 човека. И затова прецених да пусна нов поток, който да бъде за отработка на миналото, на сценариите, на чувствата. Ще има в април такъв поток, който се интересува да се Пише. Девето нещо. Когато вие живеете чуж живот, много пъти съм ви казвала, че вие трябва да бъдете най-важният човек във вашия живот. Когато вие започнете да живеете живота на вашите деца, на вашия съпруг, на вашата майка, на вашите приятели, на някой гуру, измислен, на някой инфуенсър, на Ким Кардашан, на не знам си коя, тогава вие не живеете тук и сега и вие нямате енергия, защото вие не сте автентични и не творите вашия живот. Вие нямате енергия, защото вие не се фокусирате върху себе си. Поснете ми сърчице или плюсче, ако вие разбирате, че когато контролирате вашите деца, вашия мъж, или когато вие живеете живота на някой друг, приятелката или вашата майка, вие не можете да имате енергия, защото не сте на вашето място в системата. Това го учиме на уникалния курс, който е едногодишен в вип групата. Може да се включите по всяко време. Ние имаме живи срещи, правиме онлайн срещи, живи срещи, получавате видеа, които променят живота ви за една година. Защото много малко хора, като чуят пет видеа, могат да си променят живота. Да не се лъжиме. Много малко хора, като прочетат една книга и наистина си променят живота. Иска се яко бачкане и в моята едногодишна менторска и коучинг програма аз съм го изложила всичко. Стъпка по стъпка. Как да се справя с майката, с бащата, как да застана на всички правилни места в системата, така че ако искате, напишете ви проекти и се включете. Но ако вие живеете чуж живот, вие не може да бъдете щастлив и не може да имате енергия. Десето нещо, ако вие се опитвате да развиете или да промените другите. Колко от вас се опитват да променят мъжа си? <съкък> Колко от вас се опитват да променят децата си? Не ги приемате? Искате с отличници или ели, къде си да кандидатстват? Или искате да промените приятелите си? Или искате да промените вашите родители? Ако вие развивате или променяте другите, вие не сте на вашето място в системата, не получавате бонусите на системата, т.е. пари, здраве и любов, а получавате липсите на пари, на здраве и на любов. И последното нещо, което съм написала, но то не е последно наистина и затова влезте в телеграма и изкарайте безплатния маратон за енергията, е, че когато вие насилвате себе си, тогава вие не живете вашия живот. Вие не сте на правилното място в системата. Ако вие сте с мъж, който не обичате, ходите на работа, която мразите, не понасяте хората с които общувате, ако вие живете живот, който ненавиждате, това означава, че вие не сте на правилното място в системата и не разбирате какво означава аз да живея моя живот. И вие не може да целеполагате, не може стратегически да планирате и не може да имате ресурс, защото вие не живеете вашия живот. Поснете ми сърчице или плюща, ако го разбрахте. Знам, че а, нещата, които говорим, не са много лесни. При много от вас предизвикват и аз това го разбирам. Но мисля, че сте осъзнати хора и дори от безплатните вебинари вие може много да разберете за себе си. Записвайте се във ВИПа уникални осъзнавания. Благодаря ти, Злати. А, да, аз виждам хората, вече сме на 15-16 видео, хората казват друг живот живея. Така че който иска да влиза във ВИПа. Добре, кои са нещата, които ми дават енергия? Айде да помислиме за това което може да ви даде енергия. Защото вие ако имате цел, ако имате стратегическо прописване на нещата, които трябва да направите на вас, ви трябва енергия, за да може всичко това да го направите наистина. Първото нещо е осъзнаването кой съм аз. Първото ви домашно ще бъде да си напишете дълго изречение, дълго дълго съчинение кой съм аз. Защото повечето хора, като ги попитам кой съм аз и те изпадат в ступор. Имах уникален проект, който пак ще го повториме. Невъзможното е възможно. За сбъдване на вашите неизпълними желания. И във видео номер едно попитах хората а, определете кой съм аз. И те не знаят. Те мълчат. То беше някакви хора ми пишат, ама за първ път някой ме пита кой съм аз. Това е силата на коучинга, за да разберете себе си, кой съм аз. Дори да сте черната овца, дори да сте бялата сврака, кой съм аз? Вие сте поне 30 неща. Напишете ги, кой съм аз. Една седмица подред, всеки ден си прописвайте, кой съм аз. А, защото вие вярвате на неща, които другите ви вменяват, че сте, а вие самите не можете да дефинирате и да определите себе си. Не е ли странно, не е ли тъжно? Черната овца съм на семейството, защото не правя каквото искат. Ами, Емилия, прави ти каквото искаш. Определи кой съм аз и какво искам. Така. И е много важно да разберете, че аз не съм моята майка. Аз не съм моя баща. Аз не съм това, което ми казва обществото. Аз съм този, който аз искам да бъда. Душа от светлина, да. Разбирате ли, вие не сте това, което ви казват за вас. Вие сте много повече и е важно да разберете кой съм аз. Поснете ми сърчице или плюща, ако настъпват някакви осъзнавания във вас. Това е силата на коучинга. Коучинга започва от 20 март. Ще ви пуснем е линк, който иска направо си го купете, защото това обучение буквално променя света, променя живота. Трета точка. За какво се възхищавам на другите? Това, в което вие се възхищавате на другите, това нещо вече вие го имате. Затова си го пропишете. В какво аз се възхищавам на другите? Ако се възхищавате, че някоя дама е направила успешен бизнес, това означава, че вие имате потенциал да направите бизнес. Парите дават енергия. Точно така. Обаче първо парите идват по цел. Вие трябва да имате цел, която ви дава енергия и това ще ви донесе пари. Разбирате ли? Ако вие се възхищавате, че някоя е мисис или е бизнес дама, вие вече имате потенциала това да го реализирате. Въпрос на време е на осъзнаване и на прописване и на действия. Аз съм това, което заслужавам. Не. Ти си това, което си разрешаваш вашия живот зависи от качеството на въпросите, които си задавате и вашия живот зависи от това, което вие самите си разрешавате. Това заслужавате. Аз съм творец на живот си. Добре, следващ въпрос. Какво обичам да правя и ми носи удоволствие? Напишете, какво аз обичам да правя и това нещо ми носи удоволствие. Даже в платените програми аз им давам да направят, да напишат 100 неща, които ми носят на мене удоволствие. Защото вие не може да накарате вашия мозък или тяло да работи, ако само му обяснявате трябва това, трябва това, ако се жертвате. Никой няма нужда от вашата безмислена жертва, разбирате ли? Радвам се, че Вселената ме срещна с вас. Благодаря, Юля. Какво аз обичам да правя? Какво ми дава енергия? Това е много важно съзнаване. Следваш въпрос. На какво съм дължен? Това също е много важно, защото когато разберете. Повечето от вас ми казват, аз не мога да живея в удоволствие, защото аз съм дължен да работя. Аз съм дължен да гледам децата си. Когато вие живеете през дължен съм, това е насилие над себе си. А, ако можете, това нещо, което не харесвате, просто го делегирайте друг да го прави. Ако не, вие трябва да го пренапишете на не, аз съм длъжен, а аз искам да ходя на тази работа, защото ми дава достоен доход да преживявам, да живея добре. Аз искам да бъда с този партньор, защото той ми дава усещане за сигурност, например. Тоест това, което вие чувствате длъжен съм, то предизвиква във вас като гняв и насилие над себе си. Това е много важно. Какво аз мога да делегирам, ако не мога да го делегирам, какво аз мога да го пренапиша като аз искам защото. Аз го правя защото. Вие трябва да дадете на вашия мозък обяснение. Ето, радвам се, че мога да помагам на себе си. А, така. И последното нещо е какво искам да преживея и да реализирам в моя живот. Той е лайф, го изгледайте няколко пъти. Просто а, това е като... Обща коучинг сесия. Просто отговорете си на всичките въпроси писменно. И при вас ще дойдат много силни осъзнавания, защото, пак казвам, коучинга е най-екологичният метод, вие да опознаете себе си и да работите с другите. Тук няма насилие. Тук има единствено какво смяташ ти. Кой си ти, какво на тебе ти харесва, как можеш да го направиш. Вижте колко е екологичен този метод на общуване и на взаимодействие коучинг. И последното нещо, нали, когато напишете вашите, вашата идея за вашия прекрасен живот, е да помислите какво аз от тези неща мога да реализирам сега, в какви срокове и да си направите план. Например, вие искате да летите, с параш... да летите с балон и това струва да кажем 200 лева или 300 лева. Вие може да го планирате след 10 месеца, да си отделяте там по 20 лева на месец и да планирате това въздушно пътешествие, например. Или вие искате да посетите курс по фотография колко струва, къде искам да го изкарам, как да планирам аз, че всъщност да си го доставя това нещо, което искам. Виждате ли колко е екологичен коучинг и колко ви помага вие всъщност да разширите себе си. А, така, аз се възхищавам на теб, Стояна. Благодаря на Вселената, че попаднах на твое видео и следвам и знам, че няма случайни неща. Благодаря и аз ти, благодаря и Лянка. Също друго нещо е, всяка сутрин вие може да си задавате въпроси какво мога да направя аз, за да постигна моята цел. Защото повечето от вас изкарват живота си. Нали знаете, какъвто е вашия ден, такава е вашата седмица. Каквато е седмицата, такъв е месеца, такава е годината и такъв е вашия живот. Всяка сутрин вие трябва да ставате с намерение. Моята цел е Едикоя си, какво аз днес мога да направя, за да постигна да съм една крачка по-близо до моята цел. Защо тази цел е изключително важна за мен? Вие трябва да си го обяснявате, какво е моето намерение на деня. А вечер трябва да се питате пак коучингови въпроси: какво аз научих днес? Доколко изминалия ден направи живота ми по-добър? Разбирате ли, когато се научите да задавате правилните въпроси, нека къде е проблема, кой е виновен, кой ме гледа на криво, кой ми желая злото, когато се научите да задавате правилните въпроси, които да ви стимулират, да ви разширяват и да ви карат да правите крачки, към новия си живот, вие всъщност, чрез коучинг технологията за отрицателно време, ще живеете един позитивен живот. Защото, скъпи приятели, Бога е в думите. Думите, словото, това е Бога. Историите, които вие разказвате за себе си или които разказвате за другите, те стават част от вашия живот. И смисъла на този канал е да ви накарам да излезете от толкова лъпота, мозъчна дъвка и върта лешка, в която толкова време живеете. Стимулирам ви да си купите книгите ми, ще ви пусна линкове, запишете се на безплатните ни програми и е много важно да инвестирате в себе си и да си вземете и платената програма за коучинг, защото тя ще ви накара вие да комуникирате правилно с себе си, да комуникирате правилно с другите, да постигате вашите цели и да бъдете един щастлив и доволен човек. Така че много ви благодаря, че бяхме заедно тази вечер. Благодаря ви за подкрепата и за вашата радост от това, че съм спечелила следващата награда. Март и април отново имаме номинации. Всичко благодарение на вас, за което практика на любов и благодарност. Както виждате, аз съм човек, който живее живота на Макс. Аз съм човек, който планира всичко. Новите ми книги планирам наградите, планирам пътешествията и живея наистина живота на моите мечти. Имам и аз моите недостатъци, обаче в благодарение на коучинга се фокусирам върху моите силни страни. Изимам максимума от живота. И искам да ви дам на тези безплатни лекции Съвети, чрез които правилната коучинг технология, вие наистина ще започнете да живеете тук и сега, да се наслаждавате, да празнувате и да приемате себе си. Защото това е смисъла на живота. Аз искам, когато вие станете на 95 години, да кажете Yes! А, браво на мене, заслужаваше си този живот. Сбъднах всичките ми мечти, разширих себе си, почувствах любовта, живях напълно. Това е един достоен и щастлив живот. Това искам за себе си, това искам за вас. Затова ви каня на моята безплатна коучинг програма каня ви на платената коучинг програма, защото тя в дълбочина ще промени вашия живот. Каня ви в Телеграм, там имам безплатен маратон за енергията в момента. Имам безплатна книга 10 стъпки към моята прекрасна нова година. И изобщо абонирайте се за YouTube канала, взимайте всички безплатни ресурси, тъй като аз с много любов отделям от личното си време да ви дам наистина безценни знания. Как вие да промените вашия живот? Радвам се, че сме заедно. Практика на любов и благодарност. Споделете лайфа на други хора, които имат нужда от мотивация. И ви пожелавам една. Прекрасна почивка сега, петък, събота и неделя. Една хубава нова седмица и ми пишете за новите теми, които ви интересуват. Заповядайте в нашите групи и искам да се наслаждавате. Просто искам наистина. Поставете си го за цел. Да се събуди една година на 95 години и да си кажа, благодаря ти, Боже. Заслужаваше си този живот. Сбъднах всичко, което исках. Живях в радост, живях в любов, живях в благодарност, в най-хубавото време и наистина съм благодарен за живота, който имах. И аз ви благодаря. Вълшебна вечер на всички!